Коледата наближава, а на мен ми прилушава. Шопингът е пълен, колкото и да си млад. Дано се подредят звездите, че черно прелчите. Идеи всякакви събирам. Чорап, книга, шоколад. Трябва много да подбирам. Ушен град. Радост, коледно настроение. Подаръците не разбирам. Коледна баница с късмет. Затова ли жертвах целия си сън? Аз нищо не намирам. И малко се стресирам, за всички близки да избирам. Мисля, че ще колабирам.